В България имаме сериозен проблем с доверието, защото хората непрекъснато са заливани с безсмислени реклами и безполезни съвети как да приемат най-различни добавки, въпреки че нямат нужда от тях. И още по-големият проблем е, че повечето хора нямат представа дали добавките, които приемат, са качествени или не. А когато става въпрос за прием на хранителни добавки, качеството на суровината, формата на активните вещества и дозата имат най-голямо значение. Казвам се Джан Белгин и съм магистър фармацевт и основател на марка FitFarm. Години наред и аз се сблъсквах с същия проблем като вас. Как да разбера на кои марки мога да се доверя и кои продукти наистина си заслужават. И именно за това създадох FitFarm, за да мога да помогна на хората да разберат от какво реално има нужда организмът им, вместо да купуват добавки на случайен принцип. Защото лично аз избрах висококачествени суровини, ефективни форми на активните вещества и дози съобразени с реалните ви нужди. Имате пълна прозрачност за всяка съставка и всяка доза, защото вярвам, че хората трябва да знаят точно какво приемат и защо го приемат. И най-вече реален контакт с мен при всякакви въпроси относно добавките. Ако досега си бил объркан и не си знаел на коя марка да се довериш, не си първият. Именно за това съществува FitFarm. За хората, които търсят качество, прозрачност и хранителни добавки, зад които стои реална експертиза и реален човек.